От днес смятам блога да стане ежедневен. Пардон, влога смятам да стане ежедневен. Блога си върви на сайта, ако искате може да го видите. Снимаш ли? Виж колко е яко. Стимпънк. Това е красивата бира. Стимпънк бира, да. Има 3 различни модела. Ако искате да ни спонсорира да заповядат от 14 кашона нагоре. Бе, после не ти изми очите. Червената е моята. Защото са жената ли? Защото е смацка. Всъщност, какво ще готвите? Правиме сьомга с медено, горчичен, портокалово, лаймов сос, с печено резене с лайм и чили, и зехтин, и сол, И чесън малко. и едно намачкано авокадо с лайм и с зехтин. И това е бира. Ще бъде интересен влог, между другото. Значи държа да отбележа, че средата е абсолютно непоносима за работа. Дъни музика, постоянно ми проваля кадрите. Само Алекс ми проваля. От другата бира ти да. Постоянно ми виси тук. Аз от тук нататък няма снима повече за това училище. Те знаят. Да пусне дискотеката. Боян и Алекс се опитват да решат кое как да снимат. Всъщност проблемът е, че има много малко пространство. Тя си избра този фон. Проблема е, че ръкавите на Бояна не са като за снимки. Тоест те са за снимки, ама не са за такива снимки. С фешън снимки. Много малко е местенството. Алекс ми даде толкова. Бояна си избра този фон. Въпреки всичко имаме готова манджа. Сьомга. Нали сьомга е това? Това е сьомга. Ако искате да виждате какво се случва с седмичния ни вече ежедневен влог, може да натиснете subscribe отдолу под видеото и да натиснете естествено върху камбанката, за да получавате нотификации, когато качим нов клип. От тук нататък клиповете ще бъдат кратки.